Искам да се свържа с тебе, че ние двамата, ако се доближаваме така един към друг и виждаме, че може да възникне такава близост между нас, и ако е така, то това вече ще бъде над нашата природа и тогава ние може да се обърнем към Твореца и да го помолим, за да може Той да ни помогне да се сближим помежду си, между нас. Това възможно ли е? Доди, но това е желателно. Раф, да е желателно, допустим да кажем, че да, това е желателно. Но най-общо се получава така, че ние можем да бъдем близки един с друг в такава степен, че да се обърнем към Твореца и да го помолим, за да ни може да ни доближи, да нас съедини. Въпрос и още преди да се обърнем към Твореца и да се сближи нас. Как аз се доближавам до вас и как аз се доближавам до другара ми? Що за близост е това? Раф, аз не знам. Но аз за сега чувам, че ако ние се доближим един до друг, заедно на двамата ни ще ни бъде добре. И защо тогава аз трябва да желая да оставя другара ми да започне, а не аз да започна? Раф, защото такава е природата на всеки един от нас, когато му е трудно на всеки един от нас да започне, но ако той вижда, че определен другар желая да се доближи до него, желая да се докосне, да стане малко по-близък до него, то в тази степен той извършва своите действия по приближаване към другия. Въпрос. Как правилно да се отнасяме към другарите, които се приблизил до мен, така че аз в незначки състояние да се приближи към мен, изведнъж другара се опитва да се сближи с мен, да се съедини. Въпросът е, Раф, ти си длъжен да бъдеш готов към това, че другарите ти да се сближат с тебе. Това по същество се явява първото условие, при което ние сме длъжни да се отнасяме един към друг. Въпросът дойде, когато от теб няма такова желание да се приближиш с другарите си, има отблъскване, разстояние. Раф, но аз не говоря, че сега има такива състояния или други, но ние сме длъжни да възпитаваме себе си, да се подготвим по такъв начин, че ние да желаем да видим другарите си призиваващи ни нас и готови до съединение и сближаване. Ако ние започнем по такъв начин да се сближаваме помежду си, когато всеки е готов да се съедини с другарите си, то ние ще достигнем